Здравейте, скъпи приятели! Казвам се Кико Йовев, основател съм на WebSell.com, занимавам се с маркетинг и в това видео ще поговоря за рола си за ROI, т.е. за възвръщаемостта на рекламните разходи, както и за възвръщаемостта на инвестицията. Преди час и половина направих едно видео специално за ROAS, като реших сега да направя второ видео, в което добавя и ROI, за да можем тези двете неща да ги обединим. И това видео е насочено както към колеги, които се занимават с маркетинг, така и към клиенти, с които работим или с които ще работим, за да могат хората да знаят какви данни да ни изпратят, както и маркетолозите да знаят как да си смятат, каква възвръщаемост трябва да се постигне, за да и какъв ROI и какъв ROI, за да може клиента все пак да, нали, да е напред и да е на печалба. Сега, за да не говоря празни приказки, ето направо едни сметки, които заедно с вас ще направим. Да приемем, е така за формулата, че, така за пример, не, че това месец сте вложили 2678 лева за реклама. И тия парички са ви върнали, аз съм си направил едни предварителни сметки, така че тук няма да ги смятам, просто ще вежам едни числа и ще ги коментирам. Тия парички вие ще ги вложили в реклама и те са ви възвърнали еди какви си средства. Ето това ви е възвръщаемостта, еди колко си лева. Сега, ако разделиме 8956 на 2678, ще се получи, че всяко левче, което вие сте вложили, ни е довел 3,34 лева. Един лев води 3,34 лева. Това ни е ROAS, Return on Ad Spend, възвръщаемост на рекламните разходи. Така, възвръщаемост на рекламните разходи. Ето тук WebSell, нали? Да си направим реклама. Сега, как можем да сметнем каква е възвръщаемостта на инвестицията на съответния клиент? Да приемем, че клиент има, примерно, някакво число си въобразява в момента, 64% марж. Като има 64% марж, това какво означава? Че 36% процента само разходите. Как стигнахме до 36%? Ами от 100%, като извадиш 64%, се получава 36% разходи. Разходи. Това са му разходите. Сега, като сметнем тази сумичка, която ни е дошла на нас, така тъй щедро, 8956 лева по 36% разходи, ни се получава 3224 лева разходи. Това са ни разходите. Сега, как продължаваме да смятаме ROI? Сметката е много проста. Много е проста. Така, като всяко генерално нещо, не е просто. ROI го смятаме последния начин. Първо, преходите, демек, 8956 лева минус разходите, които са 3924 лева, нали, цялото това нещо в една такава хубава скоба, делено на разходите за реклама. Демек, колко са ни разходите за реклама? 2678. Така. И ни се получава следната сметка. Така, 8956 лева минус 3224 лева ни се получава, аз го сметнах преди, числото, което се получава е 5732 лева и 5732 го делим на рекламните разходи, които са 26778 и ни се получава 2,14 лева. Това какво означава? Че всяко левче, което ние вложим, един лев, така, един лев ни връща 1,14 лева печалба.